Здравейте на всички от VBOX 7, аз съм The Pro и днес при мен е Фънчо и днеска двамата снимаме клип и това не е епизод 3 от поредицата ни. Да. Много съм готов. Еми, двамата сме хипита, де? Много по-нотайран имаме. Да, направихме си ги, изхъбихме целия айран, защото сме най-големите хора на света. Ай, милата. Йо. Опс. Торчове имаш ли? Да, и си си я, няма ти да. Ето ти кобълстон. Не, няма ти ги дам. Много врата. Кой ли я сложил? Виги по кобълстон. Ето къде сложил че. Къде ти имаме? Ай към лавата. Ама там няма нищо. Диаманти? Няма. Аз бях там. О, кол има тук. Ма няма го взем. Аз ще го взема. Не! Ти си много зле. Аз махам лавата и я чакам. Ай в останата мина, искаш? Къде е? Ала, аз знам път. Къде си? А, да, виждам ти името. Стой мирно! Стой мирно! Здравей, господине. Къде е пътя? Аз пъч ти взема торчо. Но не го взех с бездиска. Много съм някакъв. Ето я! И има айра. И сега ще направя епик джумп. Хоп! Е! Хоп! Е! Голд! Взимай! Релси! Взимай! Аз ще ги взема след тебе. Ти тръгвай, аз ги взимам. Голд! За мен! О, да! Така. Ми това е. Чакай, релси, аз ще си ги взема. Имам 11 релси. Гумно нещастно смотам тук. Тук ли си, бе? Аре, добави се! Ей, ще прави. Тук. А? Торч. Торч. Рез. Майко. Ко става? Йо. Ела тука при мене. Добре. Кула ми? Ай. Още напред. Давай. Забрай да пусна монстър трябва. Ела тука. Забрай да пусна монстър. И твокото. Добре, чакай ме. Само баба забравя. Добре, айде ела тук. Събира ма. Ела да осветиш. Тук. Добре. Сега да намеря всичко. Всичко. Значи айрон. Ага, ще взема. Аз ще имам се застана там. Отиди в къщата. Айрон кирката скоро ми свърша. Аз я няма. Това е Аз си взема кол, защото съм най-добри. Рез. Ти си много зле. Сващаш ли? Тук са чет, зато и чет никога. Цвета е да си зле. Нали? Аз се телепортирам до тебе сега. Yeah. Намери ли? Чакай, какво има в него? Нищо. Хубаво. Даймонд? Не. За жалост. Равин. Равин! Телепортирам се. Още един чест. Има две дни на смена.
Петко и Флахма. Добро, но се телепортирам. До так съм. Но за кой са жертва? Аз съм втори левел. Четвърти, почти пети. Който е по-малък левел. Йоти. Опа, спанер! Спанер! Освети да бъдат слапи! Спайдерите да бъдат слапи. Памах някаква друга мина. Телепортни са. Трябва да бъдат слапи. Кишва бюд! А, не, няма. Помощ! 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 Убеги, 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 убеги. Почвай, почвай, почвай. Аз махам пажината. Давай! Освети го, освети го, освети го. Атка, атка. Не, няма. Да. Няма. Ние още не сме да ме... Опа, намерили сме. Още арон. Аз съм... Чест тука някъде трябва да има. Ах. Омага, той е убива. Иди скачат чесно. Спамват се. О, хо, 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 о, айран, аз ще ги взема. Да, ще играча. Колко и ти ми имаш, да знам дали ще успея да ти ги взема всички? Ако не, ще... Тако... Ще вкарам брат ми, той ще дойде. Лава върху нас. Леса. Лава! Бла-бла-бла-бла. Купай се. Търся даймонд. Търси няма. Ела да ми помагаш. Аз съм да търся овче чести. Ако намериш даймонд чести, значи сме лукери. По-надолу земята. Колева сме са. Още едно. Колева сме са. Де съм? Аз съм 17. Сега сме 17-ти. Аз съм на 17. О, айран 17. Имам 23 айран. Аз съм 19. 25. Зубър. Знаеш числата. Ти си... Уау, над нас има лава. Чувам паяци. Видях червени гъби. Лава пада. Лава пада. А, пада! О, мага. Не, не бъл. Маса, пада. Ера. Тук има лава. Телепортни са, ако искаш. Добре, тук... Бабарон. 3-3. Ага, 3-0-0-2. Фанчо. Йо! Мам. Аз ще взема кола. Омага, дънджън на скелет. Дънджън, yes! Yes! Чест, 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 някъде? Няма. Ох, скелет. Тук има някакво яко място. Може ли торчове? Аз посетих. Дай ми торчове само. Малко. Мъничко. Мъничко. Вау. А, тука, тука, виж какво е яко. Уха! Виж, виж, виж! Я! Я! Изглежда красиво. Айрон за мен! Аз имам още ама айрон кирка. Оценим чест. Имаш ли за мен, що там ми свършва? Не, искаш да ти дам. Дай ми някаква кирка поне. Защото там ми се схабява. Що писа, бе? Що писа, бе? А, що писа, дай ми се. Дай, може ли? Може ли? Още не изоставам. Може ли? Чакай. Но, аз трябва да се правя топче. Аз трябва да се взема айрон. Аз трябва да се правя топче. Колко айрон имаш? 30.
Аз съм 34. Имам и 8 бона. 36, 37, 38, 39. Смятам като математик. 45. What the... Читам. Взма и малко рилс. 40, но аз имам много. Имам 35. Кобълстоун, слагай го, сложи го. Сега трябва да направя ето това. Ще рискувам живота си. Рискувах го и оживях. Аз ще взимам релсите. Колко релси имаш? 45, 6, 7, 8, все се покачват. Трябва ми торч. Защото тук си взем айронс. И не го виждам почти. Не го виждам. Взе го. Зовеш звук. Имам 12 голд, 13, 14. Аз съм 3 голд. 16. Аз съм 3 голд. Никога не си направи инструменти от голд. Знам, защото се чупят по-бързо. Много бързо се чупи кобълстоун. По-бързо от Diamond Cake, представяш ли си? Някакъв... Е, сега ще изкарам повече от един стак релси. 64 релси! 64 един релси. Една релси. 13. Чакай, е сега дам повече. О, майко, майко, колко лава, колко лава, колко лава! Ние се разменихме, знаеш ли? Ето то. За теб съм. Знам това. Ти ще умираш ли вече? Не. Ще можеш ли да ми взимиш работа? Най-добре в лава са хвърли. Ела тук. А всъщност... Не, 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 не. Не го прей, не го прей. Вода, а... вода се удави. Не, аз имам команда за да се убия. Ела ти дам майта ми. Хвърля. За кого не ти хвърляш сега? Аз си ги хвърля. Добре. Още хляб ме. Торчуйте. Рейслона ме. Рейлците ме. Свършат ли вече? А? Свършат ли вече? Да, само така... Ако искаш хвърли нещо... Свършиха ли? Не, имам още два етана. Дай ми ги. Е, убивам се. О, мога! О, мога! Ще да се телепорт. Взех ти експито. Колко? Взех ти експито. Добре, ай ти портирай се. Добре. Тъпъбъбърум. 3, 1, 1, 2. Фанчо. Йо, Коста, шефе. Ето, парички, давай, взимай. Опа, аз ги взимам обратно, чакай. Аре, взимай. Да. Дай. Дай ми бутушите. Ти не си ми дал. Пай тази кирка. Не знам, ти я имаш. И като влезе от кухнята. Няма да влезе сега, да свършим този клип и малко ще го играем извън кара. Имах повече айрон. Нямаше, ама... нямаше, толкова ми даде. Един стак с колко коли ще ми изпича? Един стак изпича, сега ще кажа. Слава го и ми кажи. Доста работи, ма много много работи. Не, не, колко айрон може да изпичам само с... Колко... 8. 8 кол и... 8 кол за един стак нещо си. 8 слона. Добре. Имам още 28. Ти ги изпитам. Аз трябва да имам... Аре, ротън флеш. Упс, да се взема тия работи. Ще взем ротън флеш. Много е вкусен. Виж. Тече... нещо от мен. Вот, с тия балончета, виж.
Виж, виж. Да, знам. Това са балончета. Брате, как ги нарича? Да, знам. Айде, а, студено. То ние сме стояли цяла нощ. Ще отивам да слагам изпечените руди и те. Аз ще взем дърт за кеф. Добре, и ти ще играеш. Сега брата на господин Фънчи ще дойде. Ай, може. Руди. Виж, искам да ти дам подарък. Не, не ми дай. Искам да ти го дам. Ела, да, къде си? Е. Ето, заповядай. Най-хубавото нещо. Искаш ли да ти го дам? Чакай. Дай. Знаеш ли куки монстър на тот тек ще пак как изглежда? Като някой бездомник. Да, знам го ти. Майко. Слагам ни изпечени руди. Той е бездомник. Куки монстър е бездомник. Ако те пита дали му виждаме скина, кажи да, да ни се разсърди. Знам, ама ако го чу. Кук, чу ли го? Той, да про го вижда. Куки монстър, виж как си удрям. Аз съм мъж и се удрям. Защото съм най-добре. Оф, аз правя Iron 3. Сега се правя и другата броня и съм готов. Фул броня съм. Готов. Аз съм фул броня Iron. Аз съм мъж. Ти не си мъж. Я ще си направя. Добре. Що не си толкова отворен циган, че нещастно. Да, я Иран, печи себе, цигане. Печи себе, циганин. Дай ми Айран. Мерси. Още 4 Айран. Кабел стол има ли? Кабелстон. Имам 18. Заповядай. Не. Аз съм 16. Се направя тук айконите. Един кабелстон ми трябва само. Искаш ли го? Йо, дадох ти го. Аз па се взимам айрон. Имам 8, трябва ми още едно. За? За броня, горнище. Бронята е... 8 айрон за тук. Аз правя тако камъкни пирки. Yeah, виж, чакай, виж, мака съм мъж. Вече съм мъж-ангел! Не ми стига за едно кабълстон, че не ми стига. Искаш ли кабълстон? Да. Никой не... Само едно лед! Ма за късмет, бе, за късмет. Маля да знаеш Куки Монстър как гледа като някакъв бездомник. Кукчо! Кажи бе. Кукчо. Аз го бутам. Бут. Изпечая рана и го служу. Бут. Рана. Чакай, ситица. Той си ме бутна! Я направи малко такова печка. Печки! Кобълстон ми трябва! Сваш си! Добре. Ти събира? Да събирам кобълстон, все па ми заповядваш. Ще си дай няма на мълчо. Релсите, къде да ги сложа? В честа за разни. Добре. Куки монстър, не барай печката. Защото ако я баниш, аз съм то банал те. Кой иска голд броня? Аз. Той. Слагам стринга при разни, то там има някакво. Не, в... Даля. Така. Добре, готово. Тук има печка, печеше айрон. Чай да взема другия айрон. Той си вече се изпекал. Не, остава още много. Остава 32 айрон.
Трябва да чакаме. Ми, аре, това да е за този епизод. Ох, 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 нещо ми стана тука. Сецнах се. Добре. Това ли да е епизода? Да, ние извън кадър ще направим фермата. Искаш ли? Да, защото доста трудно ще ги намерим тия цигани. Аз имам два. Сега ще направим и за Дини фермата ми. С Дапо. Да, защото имаме Melon Seeds. И Seeds трябва да вземем. Май имаме Seeds в ония чест. Май имаме 20. Аз имам Seeds. 6 Seeds. Упаднах в някаква пещера. Пещера. Аз имам 6. Ми, хора, това беше за този епизод и до... Виждане! Виждане! Ду-ду-ду! Don't give up on me!